Добро утро от едно село в Германия. Понеже напоследък стана много модерно да се снимат разни големи градове, столици на различни държави и да се изтъкват хубавите страни, аз малко ще се отклоня от темата. Няма да е някакъв голям град или столица на Германия, ще бъде едно село. Тоест, две села. Защото аз съм в едното в момента и ще се направя една разходка до другото село. Съседно, което е 1,5 километър и половина, 2 най-много. А тук да покажа, виж, има коприва. Има коприва, т.е. манджа. И тук в Германия имаме коприва. И точно идеята ми се зароди да снимам някакви села, които не са много големи, малки селца. Защото на големите градове сме се нагледали и на столиците. Така, намирам се в Южна Германия, югозападна, Баден-Вюртемберг област с столица Щутгарт. Аз съм сега на около 20 км от Щутгарт. Тук има река. Няма риболовци. И съм в момента в самия край на село Айхтал. И пътувам пеша до Некарталфинген. Времето е прекрасно, слънчево, 13 май 25 година. Така ще се движа по черен път, така наречения. Тук е интересно място. По принцип има кончета. В момента ги няма. Може би малко по-нататък ще ги видим. Има коне. Защо? Защото, както много в България хора твърдят, че Западна Европа си е заминала вече. Тя се заминала, както и да е. И хората нямат пари за превоз, няма какво да ядат. И заради това си гледат коне, да могат да се придвижват. А аз персонално нямам пари за кон, беден човек, и се придвижвам пеша. Сега тук мога да си откъсне малко коприва, като се пребера да си я наготвя с яйца и сирене. Това е в момента черен път. Който води към съседното село. Тук е една жена с кученце. Морген! Не я познавам тази жена. Нито кучето я познавам, но те си поздравяват. Тя да е, то кучето не ме поздравява, ама ми се усмихна. Ето вече излизам от селото. След малко ще видим табелата.
Тук в момента е някакъв страшен баир. Малко ще понаправя фитнес, докато стигна догоре, но няма значение. Като нямам пари да се придвижвам поне едно колело, си купа или някаква електрическа тротинетка, как викат хората, ще мавам крачо или пеша. Още един път подчертавам, че това е някакъв път между две села, който не е главен път, а просто шорткът, както се казва, пряк, съвсем пряк път между две села. Тук има някакви стари къщички, вили. Тук има градини, полета, плодни дръвчета, за да могат хората да имат какво да ядат, защото тук в Западна Европа всичко е умряло, изгнило. Както виждате, всичко е кал, вода, мизерия. И ето го един богаташ, който си е купил някаква малка смарт колица. Това е интересно. Това е вече даже извън селото се води. Това е летен театър. И правят представление тук. Там се вижда козирката. Забавляват се хората. То от немотия и от мизерия. Какво им остава друго, освен да се опитат да се забавляват. Така продължаваме нагоре по този незрачен път, който е осеян с мизерия, кал, дупки и ограничение 30 км в час. Как може? 30 км в час. Аз ако имам електрическа тротинетка, с 30 ли ще се движа? Интересното е, тук има табели, показват. А това са за колездачи. Така, както казах преди малко, интересното е, че тук, ако караш колело и се случи нещо, тук хората са сложили инструменти. Така просто на пътя. Това е помпа. Да си напомпиш гумите, ако нещо ти трябва да си поправиш. Рад сервиз е пункт. Това е пункт за поддръжка на велосипеди. Така просто с инструменти, с всичко. Просто си го има тук. Не знам, защо са го сложили. Абсолютна глупост. В смисъл, глупост е това, че още стои тук. Как може да... Няма ли хора такива, които се погрижат за това, да ги срежат, да ги откраднат все пак инструменти? Може да спечели 5-10 лева от тях. Продължаваме нагоре. Все още е баир. А по повод с електрически тротинетки се замислих днеска. Добре, между другото тук в Германия те поне са изпаднали такива и не разбират. И са живеят мизерия. Ето го театъра. Тук отдолу е това сцената. Летен театър. Летен театър извън селото.
Какви постановки тук предлагат, не знам. Така, между другото, те поне са тук за прости в Германия, глупави, не разбират и не могат да ги предвиждат. Нещата са приели закон, че електрическите тротинетки не могат, не трябва да вдигат повече от 20, колко? 20 или 25 ли беше километра в час. И който си купи такава, задължително трябва да я регистрира. Издава му се регистрационен номер. И се движи се по закона за движение по пътищата. Абсолютно забранено е малолетни да управляват такива пътни превозни средства. И са лиловите цветчета. Интересно. В България гледам 80-100 км в час. Нормални ли сте, хора? Това нещо с тези малки колелца. Нали най-малката неравност или отклонение от правата линия и те праща с 80 км в час някъде си, къде Господ реши. И ми дойде на къл, добре, може ли котките да са по-умни от хората? Котката знаем, че има 9 живота. Ама не съм виждал котка на тротинетка. Котката има 9 живота, ама не кара тротинетка. Пази си ги. Умна. Ние имаме един животец крехък. И давай да е така да си го похарчим, ама за единия кеф. Да не видят хората колко сме бързи с електрическа тротинетка. Тук полета. Ако земеделието е на много високо ниво. Има много млади хора, между другото, които са трактористи, комбайнери. Като казвам млади хора, току-що завършили училище. И си карат тракторите, обработват земята, орат, сеят, жънат. Ето, черен път. Абсолютно без осова линия. Пълно е с дупки, кал, мизерия. Изобщо Западна Европа си отива. Полета. И между другото, тук селскостопанските работници са добре платени. И така трябва да бъде. В България що няма млади хора, които искат да обработват земя, да бъдат трактористи, комбайнери, да обработват частен труд. Що не искат? Защото няма да вземат нищо. Според мен, труда на тези хора, които изкарват хляба на държавата, трябва да е най-високо платен. Тези, които произвеждат храната на държавата, трябва да са най-високо платени. Това ще бъде стимул за хората да искат да обработват, да се занимават с земеделие. Това е стимула. Защото чиновника ще ми седи на бюрото по цял ден и се чуди какво прави. И ми ще взима и високи заплати от ден на къде. Този, който произвежда хляба, той трябва да взима най-високата заплата. Тогава вече няма питат, що младите не искат, защото младите ще искат. Какво го бърка младежа? Да се хване и си запали тракторчето, да обработва. На края на месеца си вземе примерно 10 000 лева заплата и новият телефон ще му в джоба и каквото, нали, млад човек, каквото си поиска. И на почивки ще ходят, ама те ще заслужават, защото изкарат хляба.
на държавата. Така че тези професии, които са по-тежки, трябва да са по-високо платени. Пък вече човек си прави извода. Дали искаш да си мързелуваш и да взимаш по-малко пари, обаче, нали, за сметка на това пък да стоиш да си мързелуваш по цял ден и да нямаш работа, окей, това си е твоя работа, твой избор. Пък като искаш да изкарваш хубави пари, ще поработваш, обаче пък ще си позволяваш каквото си искаш. С добра заплата, какво те бърка. Тогава кадри няма да липсват. Ето вече наближавам другото село. В изгнилия Запад. Има една тенденция в България, забелязвам, че хората, не всички, някои масово пропагандират, че видиш ли, Запада си отивал, че какво е било гадно на Запад, какво. В същото време ми задават един елементарен и не толкова резонен въпрос, като се пребера в България, и приятели, познати и така. Особено в началото, като дойда в Германия, като се пребера в България и ме питат: хубаво ли е в Германия? Чакай бе, човек, то няма еднозначен отговор на този въпрос. Това е толкова субективно дали е хубаво в Германия, че си няма на къде. За едни е хубаво, за други не е хубаво. Много зависи какъв човек си. Дали ще си паснеш с обществото като цяло тук, дали си паснеш с обстановката, какво търсиш в Западна Европа, какво ти харесва, какво не ти харесва. За едни е супер, много е хубаво, за други не е хубаво. Примерно, за тези, които са свикнали да си живеят само според собствените си правила и да пренебрегват правата на другите, не е хубаво. И ме питат масово: има ли далавера? В Германия има ли далавера? Какво значи далавера, бе, човек? Какво означава далавера? Аз го тълкувам като да получиш нещо без да дадеш. Това означава далавера. Нещо да мога да не вложиш нищо, да не дадеш нищо, ама да вземеш, да получиш. Добре, ти това като го вземеш, нали, някой се е трудил за него, значи. Какво означава далавера? Да живееш на гърба на другите ли? Какво означава? Не, няма далавера. Не мога да крадеш, в смисъл как се краде в Източна Европа. Не можеш да се правиш на мутра, да ходиш да притесняваш хората. Няма как да стане просто. Защото тук е изгнилия Запад, това не го позволява. И като им кажа, че не можеш да крадеш, не става, и те викат: такова разочарован. Значи, не става, там в Германия, бей. Няма ли откъде така нещо да прищипиш, да откраднеш, начин не става. За такива хора не става. За тях Германия е гадно място. За други хора е супер. Такива, които умеят да се внедрят, да се интегрират. То не е много по-различно от България. Като менталитет, като обичаи, като празници, като начин на мислене, като разбиране. Не, само че тук много държат да се спазват правилата и законите. Значи, това страшно много го държат. И отвратително тук мразят хора, които се опитват да живеят на гърба на някой друг, да се облагодетелства за сметка на друг. Това тук е абсолютно престъпление. Ето, другото селце. Това е селото, в което живее. Neckartalfingen. Не е лошо. Както виждате, мърсотия и мизерия навсякъде. Гадно е, гадно.
какво да кажа? Аз се съгласявам с многото хора, които казват, че че Германия не е, като цяло Западна Европа е гадно, отвратително, Европа загнива. Каква ми беше идеята? Както в началото споменах, идеята ми беше не да показвам големите градове и столици и лъскавите места и да казвам, ще тук какво е. Не бе! Едни обикновени, прости, малки селца. Като това в момента. Тук в момента се чувствам като сега носам във видеоигра. Всичко толкова чисто и подредено. Паркоместенца за бухчета, за караванки. За всичко помислено. Ама това за някои хора е гадно и е отвратително и е голям проблем. Не трябва да е така. Трябва да е мизерия, кал и хората помежду си да се отнасят с нечленоразделна реч. Не викат, кой си ти? Ти знаеш кой съм аз. Знаеш кой познавам. Кой му дреме за кой се мислиш, че си и кой познаваш? Знаеш колко му пука на някой. Ма нали той трябва да се опитва да се изтъкне. И да се върна на думата дали е хубаво или не. В Германия, изобщо Западна Европа, не? За някой е хубаво, за някой не е хубаво. Това е. Ако си свикнал да си правиш скари тук, където ти падне, да си правиш каквото си искаш и да не мога да ти каже никой нищо, защото ти нали, знаеш кой съм аз, няма да ти е хубаво. Ако си свикнал да получаваш без да даваш, няма да ти е хубаво. Тук е хубаво за хора, които са дошли, които са образовани, които са получили квалификация професионална и които си работят по професията, но задължително в немска фирма. Значи това искам да го уточня, че такива турски, български, румънски, полски работодатели, това по-добре не идвай, ако ще работи за такива. Сега гледат да те излъжат, и ако не си знаеш и правата, и си за никъде. Така че в Германия за някой е хубаво, за някой. Това все едно да питам, колко струва една кола? Колко струва една кола? Коя? Така също ме питаш, хубаво ли е в Германия или не? За мен е хубаво, за теб мога да не е хубаво. Как да ти отговоря еднозначно на този въпрос? На мен ми е супер, аз съм много доволен, щастлив се чувствам тук. Готино ми е, чисто ми е, нямам грижи, нямам проблеми, всичко ми е окей. Хода си по почивки, когато си искам, позволявам си каквото си искам. Как да кажа, че не е хубаво? Това се едно да кажа на черното бяло. Други хора не са доволни. Ма защо? Примерно той е дошъл тук, не знае грам немски, дори не проявява желание да научи немски език, да може да се общува с хората, да комуникира с тях, те да добият, защото ти, когато знаеш езика, хората могат да добият впечатления за тебе. Могат да те разберат, защото човек са. Когато не знаеш език, ти какво? Говориш с жестове и се пробваш там нещо. Те не могат да придобият никакво впечатление за тебе. Как да стане? И да ти имате доверие и така. Така че, мисля, че на въпроса хубаво ли е еди си къде, просто трябва да се сложи точка. Хората са толкова различни по този свят, че няма на къде. На едни им се получават нещата и им е хубаво, на други не им се получават нещата по една или 100 причини и не им е хубаво. И да събираш мнение от хора, някак си не е меродавно. Като искаш да си съставиш мнение, отиваш на място, пробваш, виждаш как е и вече си имаш свое мнение.
което не е задължително да го даваш на втори и трети човек, защото при тях нещата могат да се развият по друг начин. На един да му тръгне добре, на друг да не му тръгне. Пак казвам, по една или друга причина. Ето го. Горе-долу вече сме на центъра на Некарталфинген. Паркингче, парко място, къщички. Мене ми харесва в малко село да живея. Аз живял съм и в Щутгарт. Ама там, нали, не знаете в големия град какво е. Трудно намираш къде да паркираш. Обикалял съм по 40 минути едно каре, да някой, ако може да, ако благоволи да изчезне, да освободи някакво парко място, да паркирам. И затова викам не. По-добре е в едно село, е такова. Спретнато чисто. Паркоместа колкото искаш. Няма по институциите няма такива опашки и да чакаш. Кметството ми е тук на 100 метра пред нас. Тук вдясно DHL, кметството е там. Тук има Бекерай, хлебарница. Тук някакви новички направиха жилища. Жилищата в Германия са много скъпи. Тук не е да купуваш жилище, много е скъпо. Купи жилище и до пенсия се заглобваш и си даваш парите на банката и през целия си живот не можеш да си позволиш някакви хубави неща, защото трябва да даваш на банката за жилище. И като го изплатиш, от това хлебарницата, като го изплатиш и ти си вече на 80 години и какво? От тепърва почна да си позволяваш почивки и така нататък. Заради това хората тук масово живеят на квартира. По-малко плащат, отколкото да изплаща жилище. И им остават пари и да си, както каза, да се глезат. Его, кметството ми е тук. Радхаус. Няма навалици, няма опашка. Като искам да си свърша нещо, тук си смених книжката. Кметството много бързо. Адресна регистрация тук, всичко. Влизам, посрещам на хората, с усмивка, всичко окей. Селце, си има магазинчета, има. Една стара немска къща. Обаче, чистичка, реставрирана. Там има банка в селцето. Тук има гръцки ресторант, който посещавам от време на време. Това е спестовна каса. Тук е моста към едно страхотно езеро с 4 плажа. На някой път ще направя видео и за него. Ето. Дюнер, пица. Още една банка, Volksbank, клон на банка. Какво? Село. Но си има всичко на една ръка разстояние и не чакаш като идиот по 4 часа да си свършиш нещо или какво ти трябва да го направиш. Това е. Аз почти си пристигнах. Живея в тази бялата къща. Айде, чао. Мога да се виждаме пак. Изобщо не ми дреме дали ще ми лайквате и дали няма лайквате. Ма изобщо не ми дреме. Аз не държа на такива неща. Не държа на лайквания, на харесвания, на абонаменти, на канали и такова. Изобщо не ми пука. Просто това е положението. Хайде, чао от западнала Европа. Ще се чуваме пак.